Стени прескачаш и над къщите издирваш свободата. Когато старите събития са гмурнати в забрава и имаш ролята на бития, какво ли ти остава? Когато нищо не е същото, разкъсай правилата. Сънувай своето завръщане, ала без теб, без дата. Дори след сушата на лятото, дъждец да превалява и губиш смисъла на цялото. Какво ли ти остава? Когато студ скове поетите и мракът не осъмне, и някъде отвъд планетите душата ти разпънат, когато днес изглежда свършило, а утре не прощава. Добре, че нищо не е същото. Начало ти се дава. Вдигни платната, отсреща премини и в люлката на вятъра ти ъгъла смени. Последвай птица в полет, сърцето разпали и с Божията воля начало постави.